Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Крадло Симулатор. Играта, в която се изхранваме с кражби. Преди да започнем, за хората, които не знаят, в OZONE.BG има коледни намаления, така че може да погледнете линк към сайта, ще оставя долу в описанието, а използвайки промокода PACTA-КОЛЕДА, може да получите допълнителни 3% отстъпка. Преди да започнем, ще си подобрим оборудването, като закупим ето тази отверка. Също така сега ме карат да се тренирам. Уоу! Не съм правил никога подобно нещо. Оле-ле, мале. Окей, това изпадна. What? Как се отваря той нещо, бе? Окей, ще ми отнеме малко време, докато се науча. Ау, направих го. Това, което трябва да направя сега, е да отида около 7 часа до Greenville 111. Ето, че съм в квартала и все още е тъмно. Нека отида и видя какво се случва. В момента е 5 сутринта, малко подръвни обаче. Оу, ама то направо ще крадем. Трябва да маркирам хората. Окей. Така, ето че има двама човека. Сега трябва да ги изчакам, за да напуснат. Само че тук блокирам пътя и трябва да си преместя колата. Окей. Съжалявам много. Не знаех, че сте такива претенции. Ще паркирам ето тук. Супер. Охо, ето че човека излиза. Здравей, друже. Какво? Какво ме зяпаш? Той не може да се размине. Какво? Как ме гони полиция? Лад, защо? Ох, демит. Този ме е репортнал. О, не. Къде само се налага да минавам? Това дори не е пъта, е пътека. Пази се, друже, ще те газя. Майко мила. А така, сега ако се заклеща, ще стане много яко. Помощ! Правих се. Причината, за да се обади на полицията, е че колата е паркирана на странно място. О-оу, това червено кръгче се доближава. Е да му се не види, той има паркинг близо до мен. Защо не съм го видял? Добре, ами ето така, сега е на паркинга. И директно тичам към къщата. Въпреки че полицията идва. Така. Направо през вратата си влизаме сега. Нека видим дали съм се научил да отключвам тези врати. Така. Опала. Окей, супер. Вътре съм. Ами, нека вземем кутията първо и после ще вземем каквото имаме друго. Така, взете. Тук имаме горчица, предполагам. Няма как да не взема тенджерата. Друго какво мога да взема? От тук нищо, някъде парички. Как няма да взема парите, бе? Телевизорчето, чакай. Преди това да погледна тук какво имаме. Дрехи, радио, кенчета, шапка. Не мога да си я взема, иначе щях да си я сложа направо. Нямаме нищо тук. Окей. Имаме проблем обаче. Има твърде много хора отвън в момента и ще ме видят със сигурност. Така, отварям вратата. Вземам си страхотното ТВ. Отварям и газ, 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 леле, мале, не мога да тичам докато съм с него. Много е тежък. Боже, защо си така тухла? Майко мила. Този оттам ще ме види. Този оттам ще ме види. Не, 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 не. Бързо, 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 бързо. Влизай в багажника. А така. Айде сега да се чупим. Леле, полиция. Леле, полицията. Мръсна газ. Репер кост 1 долар. Давай кола, не ме предавай сега. Защо не съм с Ферари, бе? Каква е тази кочина, която карам? Добре. Успешно избягах. Отиваме директно в пауншопа. Тив рейтинг F. Айде с Тивито тука. Отваряме вратата. Welcome back. Поставяме го тук. Айде, как да го поставя? Къде имам готово? Здравей, шефе!
Мога да продам тази тухла за 40 долара. След което продавам тенджерата за 8 и радиото за 25. А тази кутия дали да не си я задържа, то дори не ми дава да я продам, окей? Пише ми да изпратя кутията по Black Bay. Айде влизаме в Black Bay и нека продадем тази кутийка. Така, къде е? Ето я. За 100 долара. Представете ли с какво има вътре? Зададоха ми мисия да струша прозореца на къща 112. Ето тук ще скрия колата в храстите като един истински престъпник. Олеле мале. Така. Дали има вътре хора? Оу, има много ясно. Добре. Значи чупя и бягам. Пудри! Леле! Две звезди от полицията. Добре, бързо, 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 бързо. Тук се измъквам. Точно до зоната съм. Окей, това беше бързичко. Охо-хо-хо, ще си подобрим обурдването още маничко. Леле мале, тези патрони са отвратителни, знаете ли? О, така. Последен, хайде! Йес! Така, следващото нещо, което трябва да направим е да счупим една туалетна, само че хората не са си от дома от 9 сутринта до 2 на обяд. Ау! Не, не съм настинал, няма такова нещо. Нямам идея кой прави тези поръчки, но този човек е психопат. Как може да поръчаш счупване на туалетна? Но нищо, ще ми дадат 150 долара, така че аз съм пък откачен от който ще го направи. Отново ще паркираме ето тук. Няма да ми видите колата никога и. Айде, друже, върви малко, имам работа за вършене. Добре, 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 разкара се. Отваряме тук сега. Чакайте да бъда внимателен, защото аз имам навикът да изпускам тия неща. Ето така. А! Много лош крадец съм, осъзнавате ли това? Отключих го. Сега това, което мога да направя. Със сигурност няма да струша прозореца. А от тук е оставен отворен. Супер. Вътре съм. Вземам ключа за предната врата. Вземам тези неща. Охо, има някакви други простоти тук. Кинти. Пълним сака. Чаши. Нека ги взема. Чакайте бе, дайте първо да потърсим нещо по-ценно. После ще се върна за тези чаши. Як е? А не, мога да се скрия по-скоро. Долари! Това да се вижда! Тук има още... Оу, 50! Супер! Тези шкафове, дали ще има още някой лев? Да внимаме ваза. Напълних се с нея. Ау, гад дем. Може би ще се наложи да я върна. Гад дропвам я. Защото взема адски много място. И предпочитам да видя какво друго има. Охо-хо-хо-хо-хо. Тази картина не знам колко пари ще бъде, но ще я взема. А, твърде голяма е. Значи когато си тръгвам, може би ще я взема. Така, сега трябва да отворя тази врата. И това става не много лесно. Така, добре, имам късмет за сега. Три патрона са заключени. Четвърти и пети готово. Така, имаме още картини. Но аз преди всичко искам да взема парите. Ваза изпотрябвала ми е тенджера. Леле! Това ще ми стане навик да им открадвам тенджерите. Вземам кинтите. Охо! Тук имаме телевизори и други глупости. Ако трябва ще направя няколко курса. Имаме и принтер. Така. Ето дойдохме до този така желан момент от нас да струшим туалетната. Имаме телефон. Друго какво можем да открием тук? Ами в банята нищо, което значи, че съм си свършил работата. Охо, ето тук виждам пари. Абе, махни се бе! Охо, готово. Какво имаме тук? Нищо. Защо си държат телевизора в гардероба? Така, колко часът стана?
12:30, аз мога да седя в къщата до 2. Вече ми ключ от предната врата, тъй като го взех от спалнята и мога просто да взема телевизора. Така, дори няма да заключвам, просто ще тръгна към колата, за да го оставя. Хайде човек, по-бързо! Отварям багажника, пъхам този телевизор и връщам се отново, за да изнесе и принтера. Може би съм малко нагъл, но ще им изнеса цялата къща. Боже, вижте кое време стана. Времето тече като секунди и няма да имам време, може би, да се върна за още нещо, така че ще трябва да си тръгна само с тези двете. Така, няма значение. Пак добре се справих. Палим колата и дим да ни няма. Я да видим как сме се справили. Охо, направо чудесно. Така, нека сега вземем принтера и да го продадем. Какви пари ще взема за него? Я да видим, приятелче, какви пари даваш за този принтер? $270! Еха, нека продадем и малките неща. Телефончето е 50, супер. Имам $1099 плюс че имам още нещичко лад. Къде е телевизора? Видях, че има там телевизор, който продадох и не вярвах, че ще бъде този, но аз друг не съм измъкнал, като се замисля, така че да, явно съм го продал. И хора, до тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!